И здравейте хора, аз съм Веспрото и сега ще играем в Армагедон сервера. Нека да влизаме. Не знам дали се чувам добре, но дано да се чувам. Пак заради, така. Чай да видим, пак трябва да сме двойка. Аре, кога ще ме спания, брат? Айде, хедшот. Какви са тези? Бав. Аре, нашите! Стегнем. Малко е да стегнем, че... Виж го е! Не, мерси. Ще ма защитаваш. Малко хъбо. Оле, за малко. Ох, да се успокоя малко. Аре бе. Идвай. Идвай, казах. Ето го. Жертвата. Умря сега. Аре, още един да идва, не? Аре, де. Аре, де. Така, нещо Викторито загубва. А така. Те малко чакалим. Че няма какво да правим! Не го видях де беше тос. Умри! Умри бе, братче, умри! Две фама ми скочиха така. Моя не помага много хубаво. Тук има ли? Не. Айде, давай, тук още. О, братче, мана. Май, я досък се. Много бързо ти там, бе. Виж го, е. Този Виктори. Ама, нашите! Где са нашите, де? И как ме видя? Дартс. Иш, мале. Аре, бе. Хедшот. Всички имаме. Ако става, бати майх не мога целя. Сори, че послала колабра. Аре, бе. Дедос. Ще го бия. Дойте ми още. Виж го, бе. Няма да ги правя дълги клиповете, защото мога само по 10 минути. Снимам с бандикама. Затова. Аре, как ми открая на килатос. Статка си смяме с газ. Виж го, бе, как? Виж го, цепи ми го. Ше. Не, айм ботетос. Айм. Да ти ли го, е?
направим ръста, защото... Те. Пак ли? Мама. Ако се махнат от нашата база, ще е хубаво. Да, брат, ела ми ти малко искаш. Искам те да се махат. Бах му е. Ние сме били, бе. Добре. След малко мисля да приключвам или там 10 минути ще го направя клипа. Може би. Не знам. Кажете, ако искате да правя още такива клипове. Утре ще започна и на сампа. Трябва да се изтегля и затова. Оле. И след малко идвам. И здравейте отново. Здравейте. Тук съм. Има един дом. Видях го. Аз самия. Бона. И да, за някои да чета чата. Които не знаят. Аре, бе. Да не забравям, абонирайте се и дайте палец нагоре, ако ви харесал клипа. И коментирайте. 6 минути са такова ни. 100% минали. О, брат, видях та. Не дей си мисли там да отидеш. Там видях някой в нашата база. Ще проверя. Не е така. Бама. Добре, дали така? Не, и така няма. Може да ми се е привидяло. Не знам. Виж го, бе. Аз съм сам, бе. И да, това мисля да е за този клип. Аз бях Веспрото и довиждане.